Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Експозитивен. Днес ще цъкам в Legit, т.е. няма да цъкам, ми ще направя една реклама на сървъра. Надявам се да съберем достатъчно гледане, да влязат доста хора, тъй като в момента сървър е пълен, обаче това в момента малко по-различен е World, има 4 или 5 различни World, където са разпуснати хората, значи в общото сървър има около 80-90 човека в момента. И да, значи има 4 различни сървъра. Ето в момента сме в реалното лоби, където може да разгледате 3 сървъри, като ето с тази команда. Servers. Значи това е реалният спаун. И да, ето го него, това е спауна. Тук са Skyball, Games, PvP и така нататък. Уникален сървър, просто доста добра поддръжка. Като гледате няма никакъв форт, не знам, ако клипо нищо да лаги. Уникален сървър, просто уникална поддръжка. Екипа е уникален и просто нямам думи за такъв супер як сървър. Не се подмазвам, просто наистина доста ми харесва и съм много очарован от сървъра ви. Наистина играя вече близо месец. Закупил съм си даже ранг. Супер мисля, че беше. Уникален просто сървър. Просто нямам думи, често казано. И да, нека сега вече дам думата да отидем на сервърс. И сега отиваме в първия world, който е survival сервер. Така, значи, и да. Тук са ранковете, които може да закупите с SMS услуга. И да, тук ранкът VIP с цена на ранг 50 кредита за 30 дни. Супер юзер 100 кредита 30 дни. Премиум 250 кредита 30 дни. Всички ранкове се закупуват с кредити, да, от тяхния вебсайт, ето го и него. Ако случайно имате някакъв бък, не ви дойде до 1-2 минути, трябва да говорите, да пишете на админ и той ще се погрижи за вашия проблем и ще се получите вашия ранг. Така, правилно, без хакове или екстрей, бан една седмица, забранено да се грифа бан 2 дни, не псувайте, не обиждайте кик или мют, не убивайте и не пречете на останалите, не пиши с главни букви капс, кик или мют, правило 6, не спами в чата, кик или мют. Не рекламирайте други сървъри, перманентен бан, нямате право да имате два акаунта, не искате нищо от админ, моп и така опнати хора. Мод D, мод показ. Не се възползвайте от бъгове, уважавай админите и играчите. Не си слагайте никове като хора от екипа, като префикс. И да, общо взе това е. Тук са хората от екипа. Браво на тях, доста добре са погрижили за сървъра и продължават да го правят. Само да го да скопиш. Да, като идем. Legit екип. Значи, owner е XX Termi 2XX. Owner girlfriend зайчето Диана. Мисля, че. Менеджер Джайман. Хит админ на FAF1BG. Админ RHSL. Админ Саша 1666. Админ Ванкатак. Админ iShield, Legit екип, тук са модераторите The White Ninja, Born to Porn, хаха, модератор да Флори. И да, тук са, след като напуснете, грифа е забранена каса с вам, като преминете тази черта, тук където е, ви мога вече, PvP-то, може да ви бият и да умрете съответно. Така, сервърс. И тук отиваме на Games. PvP World нещо е забил, не знам. Нещо се е бъгнал, не мога да ходя до там. Не съм в лайклиста, явно ще го правят. Така, значи това е това е Minigames пък аз. Games World. Тук се може да играете мини игри и така нататък. Ще ми да ви играя игри. Значи да отворите Games менюто, цъкате тук с дясно копче и се отваря едно часовниче, където тук са всичките игри. И като цъкнете с ляво тънче върху тях, отивате или до тях, мисля, че или се телепорвате до лобито им. И да, тук exit. И
Тук, нали, така, и това е лобито общо взето, доста яко направено. Тук са лобитата на различни, на различни видове игри, като ние, които видяхме току-що от часовника. Ето, чакайте само една секунда, тук някъде бяхме. Ето, click to join, така, на mine, разни глупости, така нататък, супер много игри има. И да, това общо взето, като влияте, играете, забавляйте се, уникален сервер, просто нямам думи. Тук цъкате на лобито, къде бяхме при малко, така че, да, където ви пускам. И така, тук е Skybox сервера. Да, тук е Skybox сервера, тук малко повече инфо за Missions. И да, това е уникално, просто нямам думи. Толкова голям туториал от страна на админите или на Owner, не знам точно кой го е правил. Как да си създавате Obsidian и да си размножават, нали, за Skybox, относно Skybox, вода и лава. И тук ето, ако объркате и лавата ви се получи Obsidian, натиснете десен бутон с празна кофа върху Obsidian и трябва да ви върне кофа с лава. Така, тук примерна къща за една от мисиите. Нужда материали, стъкло, легло, фурнес, крафтинг тейбъл, чест, букшелф, торч, врата. Така, тук са правилата за Skyblock. Така може да се ползвате, си видите. Така. И да... Значи... Skyinfo. Може да си го разгледате. Тук става 4 за трейд. Може да разменяте с вилиджери. Да кажем, искате да размените 8 Emerald, както тук за Iron Legends. И, нали, давате тук слагате 8 Emerald, ако имате, нали, и ви дава това. Мисля, че го разбрахте, то е доста елементарно. И то, мисля, че тук ви спаунваше. Да, тук спаунва. Цъкнете на самия сервер. И да, това беше от мен, хора. Аз бях ексклюзив TM Proxy. Днес цъкахме в... Не, че цъкахме, нали, правих реклама на сервера. Това... Legit. И да, моля, коментирайте, харесвайте, IP-то на сервера ще бъде в описанието, абонирайте за мене, както и вебсайта. И да, това беше от мене, аз бях ексклюзив TM. И да, значи, просто да, уникален сервер, нямам думи. Просто нямам какво да кажа, супер яка поддръжка от страна на екипа. Уникални хора са направо, нямам думи, толкова добър сервер. Да, чудесно, да, продължавайте така. Поддържайте си сервера уникален, да влизат хора да се забавляват. Благодарим ви. Чао до сега.